слагам това книга. Биби, тя е тук. Ирали на камера. Ето я и Биби, а Рали е отзад. Ето така. Ето така изглежда. Ето сега я. Малко съм, докато излизахме, малко съм го такова. Да. Биби ще ми казва. Да. Ето, на едно има 3 бележки. Ох, не мога да се държа. Ето я как. Малко грозна станала. Да, не е вярно. Така, какво пише сега? Това е много яко, Биби, как си го направила? Ако виждате хора, Много е ясно. ако искате да идем на сянка, хората, ела тук на сянка да им ги покажем малко повече. Вижте, направила ми търсите от Буркат. И нека да прочетем какво пише. Надявам се подаръците да ти харесват. Съжалявам за грозното отпред. Да, тук на капачето имаше едно нещо. Ама то пък много не си листи. Да. Айде сега да слагаме първия подарък. Ето, то трябва да включим. Тук има нещо. Така, първото, Визалчица, имам визалчица. с мивка. Да. Аз съм ги опитвала и тя много са вкусни. Да, сигурно. Надявам се, де. Следващото е покрити нещо, не са дъвки. Колко са дъвки. Това е опаковка от дъвки. Да, къпни. Оп. Ох, майко, не мога да го... Биби, как си го опакуваме? Диадемата? Съгледам. На Биби диадемата как се беше опакова? Да. А след това как се слага? Така, там има лепинки, тъй като вижте какви яки. Камъчета! Тук вътре може да си... Има още. Но и за мен ще има такива на моя сладкин. Спокойно, Биби, спокойно. Ето хора, вижте. Ето това са тези двете. Надявам се да ги виждате. Да. Биби, просто дръж подаръците и тя ще падне. Стига спокойно, Биби. Биби да поддържа. Бележка ме различна. Добре. Да, супер якия ключодържател, вижте. Била да ми купиш на мен такъв. Биби, Рали снимаш, Да. Ще украси си ръката. Не. Аз не чувствам за татуировки. И аз мисля, че са татуировки. Това ли са, Биби? Аз мисля, че не са татуировки. Че не са татуировки. Това много яко татуировки. Гривна! Но да красива! Виж така яко да граби. И виж това яко Опаковка. Може да използваш за някакъв подарък. Това е като ябълки. Това е адски тъпо, просто не знаеш. Рулон? Направи си нещо. Знам, че това е малко тъпо, но все пак. Да, доколкото шопки. Вътре има такива. Не, яко е. Това е яко. Яко е. Откъде си го взела? Това отлепя ли се? Вижте какви яки са. Да, имаш кошничка от Шапкин. Да. Мога да си слагам тук, да си правя различни топчета, това подкаша ли блески? Мога да си го подавам. Добре. И последния подарък в Тук има 2 бележки. На кое е паднала бележката? Окачи. Това е за оклички. Дай сега това. Не, това е. Къде е за това? Нямам си никаква идея. Биби, за какво си слагала бележки? И аз слагах. По-бързо че хората чакат. 4 минути вече. Залепи нещо явно. Това е тъпо. Чиксо, зелено чиксо. Яко чиксо. И аз имам такова. Имам и 2 такива зелено. Мерси. Не съм си. Така. Ето тук е за подарък. Да ги покажем. В момента, защото снимаме на двора. Ето така. Ето ме име. Биби, дали се виждам? Да, виждаш. Да ме виждате мене. Чакай малко. Следвайките да не забравя. Идват момчета от А клас.
Вие Стана картинка. Нали? Значи това са всичките подаръци, които Биби ми направи и картичката, де. Да, може, ето това, първото нещо е това и тя, Ники, ако направи втори клип, ще ги разказва малко по-подробно нещата. Да, може би ще ви покажа какво прави тя. Да. А желето ми? Мисъл, какво? Желето ми? Стъй на пауза, Рали. И дойде края на нашото видео. Биби се бори с Ники. Ето я, Биби. Ето ви отпадъците. Да, които сега ще хвърлим. Ей, до скоро виждане. Чао.